А, Валентин Николов дори ще излезе от игра. Селсо Рапосо вече е по екип и ще действа на фланга. Панов пък с подаване връща с пета Васил Паньотов, но не намери игращия днес от... А, иначе от Черно море, то отиде в Босненския Сараево, от където се завърна във Варна, а преди това беше привлечен от Керала Бластърс Бруно Франко. Самия Илян Илиев каза, позитивите са доста, показахме добро лице, те имат десетина пъти по-висок бюджет. Васил Панайотов. В исторически план между два от, както казахме в самото начало, от великите именитите тимове в българския футбол. 41 победи Хърватина, докато гледахме точния изстрел и добрата атака на Локомотив София. Мартин за Калкан, Касимион Славчев, днес играеш като крило, но удар, който отправи от ситуация, която нямаше нищо общо с първоначалната му стратегически позиция на игрището. Отново Анте Ралица стига. Още в първите секунди от втората част създава ситуация или поне половинчата опасност пред Пламен Илиев, защото Бруно Франко опита центриране от левия фланг. То се оказа неточно през на Пламен Илиев в полузащитата на Черно море. Васил Панайотов, Фаначо Паиса и Мазир Сула. По крилата Велислав Василев отясно и Андреас Калкан отляво. И напред с номер 9, централния нападател на варненци Исмаил Иса. В виртуалното класиране от FBET Лига, макар да сме едва в 50, влязъл в вътрешността на игрището Андреас Калкан, но ставил страничната линия за Даниел Мартин. Владко Друбаров с дълга топка за Мазир Сула. Има и още нещо обаче. Четирите поредни загуби на Крумовград са срещу отбори от топ 7. Черно море също е такъв състав. Обаче Крумовград не пада от който и да е. Удар 3-0! Великолепно изпълнение, с което интригата в двубоя изглежда изчезна. Цветомир Панов, който се появи принудително на игрището, за да замени контузия се Даниел Мартин. Черно море също е такъв състав. Обаче Крумовград не пада от който и да е. Удар 3-0! Чуй Цветанов добре поема топката. Трябва да бъде спрян от някого. Цветомир Панов го прави съвършение и получава. А разиграването на Черно море е със страхотно спокойствие и самочувствие. Панов. Пашеко. Джонатан същото важи в пълна степен и за него. Даване на далечната града. Под топката остана Гибо Камара. Сон. Натиска на домакините. Далеч да не изглежда шеметен. Методично орлите започват да задушават своя съперник. С много последователни нападения. Едно от които вече е в наказателното поле на гостите. Са в серия от 28 поредни шампионатни срещи с отбелязано попадение. Всичко това показвайки ни Куртулуш към Фон Витри. Някак прекалено лесно и Сон и Фон. 2-0 са еговите удари. Ясно е, че тогава, когато искаш да си тръгнеш с нещо, гостувайки в Разград. Още веднъж графично акция. Направи го обаче с доста неточно изпълнение. Големия шанс за гостите се открива в заключителните секунди на този двубой. Каскардо срещу него Асен Дончев. От тялото на Цветомир Панов ще има тъч.